В края на 80-те години Сузуки Самурай попада в центъра на огромен скандал в САЩ. Причината? Шокиращ тест. При рязка маневра колата показва склонност към преобръщане. Само за година продажбите падат драстично. Но това не е най-интересното. Проблемът не идва от дефект, а от конструкцията. Сузуки Самурай е супер лек, около 950 кг. Съчетано с високия клиренс и късото междуосие, това го прави изключително способен извън пътя, но по-чувствително при резки маневри на асфалт. И тук идва най-интересната част. Consumer Reports обявяват Самурай за опасен за пътя. Следват съдебни дела, скандали и огромни загуби за Сузуки. По-късно обаче се появяват съмнения дали тестовете са били напълно обективни. Въпреки всичко, Самурай става легенда сред феновете на офроуд. Здрав, ефтин и лесен за ремонт. Но дали наистина е по-опасен от другите джипове по онова време? Какво всъщност крие тази малка кола? Коя кола или марка да разгледаме следваща? Последвай за още автомобилни факти. А ако искаш да подкрепиш канала, линк в профила.